Добре дошли на 14-тия фестивал на кукерските и маскарадни игри Симитира древната земя на кукерите. Благодарение на нашия маскарад, на нашия парад, ние се превърнахме в една крепост на българщината, на българския дух. И нека не забравяме, тъй като днес си имаме черен път в нашата група, да честитим и празника на нашите роми, Василиотен, по-старово. Нека сме живи и здрави, да се веселим винаги така, всяка година, да се множим и на моя лета. Да живее Симити, да живее България, Бог да пази България! България! Музика!